Да съжалява, нашия отбор трябва малко повече да съжалява за това равенство, което се получи днес. Защо не успяхте да получите резки? Защото не успяхме да реализираме ситуациите, моменти, които имахме и най-вече заради грубата грешка, която допусна нашия централен защитник на изравнителния гол. Не смятам, че Левски си има някакво грубо положение при целия матч. Имаше доста така нерви през първото по време, някакво изкочите срещу съдята. Имате ли някакви претенции всъщност срещу осъжданията? А вие как мислите, че нямам претенции? Вие видяхте ли? Видяхте ли този фал, който го измисли съдята при петата минута, когато излизахме от чисто голо положение, той измисли някакъв фал, който само в неговата глава беше. Само и само да спре главата. И още хиляди други неща мога да кажа, но пак казвам, съдийство в днешния матч, не исках да коментирам, съдийство беше изключително некоректно в днешния матч. Не знам на какво се дължи, но беше нечестно и некоректно. Против Беро или за Левски? Вие си дайте отговор на въпроса. Така, откакто се завърнахте в българския футбол, за първи път така бързо реагирате. Да, за първи път, защото видях, че още от трета секунда разбрах, че съдийството е поръчково. От трета секунда мен ми е много трудно да разбрах какво съдийство е поръчково. То се показва още в началото. В първата минута чист картон в ляво на Горанов ни го даде, след това ставаше втори жълт картон. След това голова атака на Конте, който вземе на чисто гол ситуация, той спира. Фалове за нас, той ми даде авантаж, той ги спира с цял. Да се прекъсне атаката и още много, много други неща, които мога да изрежда. Малко да разрушим обстановката, как се разбира в третата секунда, че съдията е. Какъв е белега, който се вижда, за да разбираме и ние отгоре? Трета секунда, условно казвам, то се вижда в началото на матча, казвам, като видиш някои спорни ситуации, как се вират, то е показателно как ще бъде съдейство до края. Не направихте нито една смяна до края на матча, опитахте една съвсем в края, която беше просто така, нали? Защо? Нямаше какво причини. Да пуснете. Нямам офензивни футболисти, виждате, че нямам нито един офензивен футболист на скамейката, който да пусна. Имаме проблеми в това отношение. Играят 11 човека по сега. Чисто футболно, този ранен гол на Левски през второто по време, той и така на куни възните да не победи Берое. Еми, имахме ситуации и моменти, които, примерно, последното подаване грешно, примерно, Педро чиста гола ситуация, която можеше да вкара, нали, ставаше 2 на 1, Педро вместо да стреля, пък тръгва да центрира и още други моменти, които можехме да реализираме ситуацията, но, пак казвам, грешно решение в последния момент наклониха везните и тази грешка, която допуснахме на гола, изключително елементарна. Като че ли този равен не е добре за нито един от двата отбора? Вашите амбиции за място в топ 6, как се случват след това фикси или още е рано? Да, съгласен съм, че не е добре за нито един от двата отбора, това е равен, но какво се прави? Това го има, това е част от футбола. Има го. Ще се борим до края, сколкото може. Какво ще промените през паузата, за да промените борба? През паузата? Еми, може би ще търсим и да усилим така състава нашия, да усилим и конкуренцията на определени позиции и постове. Смятам, че пролетта нашия състав би трябвало да изглежда по-различно. Колко футболисти ви трябват? Няма да коментирам колко футболисти. Достатъчно ми трябват. Надявам се да намерим. Това беше причината да се разделите с Вандерсон. Той беше първият, който разтрогна с Берое. Многото травми, което има този футболист. Травми влизаше постоянно и сега на операция искаше да ходи в кът. Ние чужденци сме ги замали да играят в футбол, да помагат, а не само да се лекуват. Да очакваме ли други напускащи, освен Вандерсон? Не трябва да влезе да играе тогава. Виждате, че нямаме хора в момента, как ще освобождаваме. Запазихте ли си или някакви за матча с ЦСКА, да знае 48 за купата? Не, нямам их. Пак казах, аз не съм направил смяна поради тази причина, че нямам нито един офензивен футболист на скамейката. Това е причината. Не е за това, че да запазя някого да бъде свеж. Напротив, купата... тези хора пак ще играят във вторник. Купата не е ли една добра възможност за нещо по-сериозно през сезона? Разбира се, това е един шанс, една възможност, която трябва да се опитаме да реализираме. Благодаря.